Здравейте, скъпи приятели! С това видео искам да споделя с вас за може би най-важното нещо в човешкия живот. Именно дишането. Но не каквото да е дишане, а осъзнато дишане. Осъзнатото дишане е това първо да дишате изключително бавно, от дълбочина, от корема, сякаш две много финни струйки влизат през ноздрите ви и изпълват дробовете и оттам насищат кръвоносната система с кислород. Но по-важното нещо в случая е да осъзнавате, че вие не вдишвате просто въздух, тъй като ние хората сме свикнали да вдишаме напълно нормално, естествено и да не разбираме, че само по себе си дишането е чудо. Ние сме го приели за даденост и изобщо не ни пука за това, а обръщаме внимание на ежедневни дреболии, които ни объркват целия живот, защото го насищат с хаос и с съжаление. Така че, когато вие бавно, нежно вдишате, само в продължение на няколко минути и раздвижите енергията вътре във вас, осъзнавайки, че вие вдишвате чудото на живота, само това е достатъчно да раздвижи целият стрес и напрежение, който ежедневно трупаме. Така че, хора, дишайте и очаквайте чудеса в живота си. Поздрави от Филипините. Може би следващия път ще бъдете с мен тук.